С различни позиции около климатичните промени, но с обща политика за Сирия, Тръмп и Макрон разговаряха в приятелски тон и затвърдиха добрите отношения между двете страни. В сърцето на Париж най-наболялата тема очаквано беше Парижкото споразумение за климата, което неотдавна Тръмп постави под въпрос. Уважавам решението му да изтегли Съединените щати от Парижкото споразумение за климата, но оставам лично привързан към този договор и проистичащите от него ангажименти. Въпреки различията ни, ще продължим дискусиите с американските власти по отношение на климатичните промени. Американският президент отговори позитивно на добрия тон на Макрон, като остави вратата на Съединените щати за споразумението отворена. Нещо би могло да се случи по отношение на Парижкото споразумение. Ще видим какво. Предстоят ни разговори. Ако има промяна, ще бъде чудесно. Ако не стане, също ще е окей. И въпреки, че не стопиха леда по отношение на климатичното споразумение, държавните глави затвърдиха топлите връзки помежду си. Днес не сме изправени пред нови заплахи от такива режими като Северна Корея, Иран и Сирия и правителствата, които ги финансират и подкрепят. Ние сме изправени също и пред сериозни заплахи от терористични организации. Ние затвърждаваме отново нашата решимост да бъдем единни срещу тези врагове на човечеството и да ги лишим от тяхната територия, от тяхното финансиране, от техните мрежи и от идеологическата им подкрепа. Относно иракско-сирийската ситуация, ние си съгласихме да работим заедно, по-специално да изготвим пътна карта за поствоенния период. Приканихме нашите дипломати да работят в тази насока. Усилената работа е най-вече срещу проистичащото от конфликта насилие, което залива Запада в последните години, отбеляза френския президент. А изявлението му идва в деня, в който страната му си спомня за една от най-кървавите атаки – тази в Ница, навръх националния празник. Днес се очаква президентите на двете страни да се включат в официалните чествания по повод най-важния за Франция празник – Деня на Бастилията.